По-рано си говорихме за филтри, карта на вентилация и нека пак да обобщиме темата, за да видим какво ще стане, ако не го сме на Крис, какво толкова ще стане, ако не го сме на този филтър за карта на вентилация. Нека видим на живо какво точно се е случило, когато Крис е препоръчал, ние сме забавили и сме си казали, то Крис говори глупости и никъде пък не го пише това нещо и пък Крис ти го измъква от пръстите, няма да го сменям този филтър. Нека да видим какво се получава и защо Крис толкова много говори. Гледайте, ще бъде интересно. Така, двойката е 1.6 и двойката е добре познатите платформи, много от вас разполагате с такива. Филтъра за карта на вентилация е горе в нашия капак на клапаните. Затваря мотора в най-горната част. Тук е избил въпросния филтър. Препоръчвам. Никой не е чул. Нека видим какво точно е станало. Ето виждаме тук, че избил. Олива надолу. Виждаме около дюзите колко много масло има. Олива назад мотора. И сега ще дигнем колата да видим какво се случва отдолу. И дали изобщо трябва да се заменя този филтър или пък не. Така, дигаме една кола. Бързо. Audi, Volkswagen, Seat, Skoda. Всичките разполагат с този мотор, този филтър. Елементарни неща. Ето така, да видим един поглед отдолу. Виждаме отпред мотора е сух. Но, заглеждайки се от задната страна, нещата не седат. Така. Съответно виждаме какво се случва с гумените съединения. И от един филтър почваме да сменяме хиляди детайли. Защо? Защото някой не е чул една препоръка. Продължаваме назад да видим какво се случва. По кората започва да тече това масло. Започва да се завихря по посока на движението. Ето тук имаме и тампони вече за смяна от един филтър. Нали си спомняте, че тръгнахме от един филтър? Ето тук раздути тампони носачи, раздути тампони генерация. Продължаваме още назад. Виждаме чак по прага. Ето дошло нашето масло. Надявам се, че добре се ориентирате. Това е вече нашия резервуар. Да, това е нашия заден мост. Чак до тук стига. Чак до тук стига пренебрежението на препоръките, които се правят за обслужване, превантивно обслужване на автомобила. Пълно мазъл. Каквото и да си говориме. И в коментарите отдеве чета: Крис, аз съм си разрязал съм си филтъра, мил съм го с паростройки. Господи Боже, не работете повече по автомобилите. Ако сте човека, който разрязва филтрите за карта на вентилация, за да види дали наистина това са филтри, дали може да ги измия с паростройката и после ги сложи обратно на автомобила. И това са съвети, които се дават в публичното пространство и някои от собствениците, някои от клиентите вярват на тия неща и реално погледнато започват да ги правят масово върху колите. Не бъди този човек, без значение дали си собственик на автомобила или дали работиш по автомобилите. Прави нещата както трябва, за да не се озоваваме в такъв тип сценарии, защото този филтър няма безгранично количество живот и колкото и да го мъчиме
да го правим. Истината е, че това е един елементарен консуматив, който се заменя на всеки 80 000 км. Ако това видео е било полезно, сподели го, нека стигне до повече хора и нека повече, както колеги, така и собственици на автомобили да са информирани какво трябва да се случва с техните автомобили и как нещата се правят по правилния начин, за да могат да разчитат, когато тръгнат на път на тези автомобили.